Добре, аз съм най-самовлюбеният човек на света. Мразя интригите. Това е най-добрата ми приятелка. Бързо, там стои пак. Да, ето ми жълто и то. Кадро. Чай, колко станаха? 4. Май, не знам. Не ги бил. И... Съм Ай, 9 съм. Аз съм 9-9. Откъсна чак съм. Те са ми най-добрите приятелки. Много съм лигава. И много се дразня, като ми пише такива въпроси, някак не му се пичи каква си. Малко по-назади учидия. Значи аз съм 9-9. Тъпа си? Да, тъпа съм. Голям изрод съм. Християно и Анжи Антонио съм най-добрите приятелки. Между другото, доскоро се мразихме с Кичето, само че вече не. Де знаеш? Аз знам. Ами, днеска ще ходим в дискотека. Това е дискотека. Вечерта ще отидем. Ай.